Колеги, здравейте отново. Този път в тази сесия, която е кръстена ток-шоу, после ще кажем и темата официално, няма да сме сами. Ще бъдат, надяваме се, много хора, които ще ни гледат онлайн на два сайта. Един е информационният портал на неправителствените организации, NGO-BG Info, а другият е агенция POF-News. POF-News не е причина за тази колизия, която се получава. Струва ми се, ще бъде много по-ефективно, ако говорим за друго. Какво NGO-тата и хората, които се занимават с гражданското общество, не разбират в технологията на медиите и къде се къса връзката между тях и представянето на каузите, които имат. И на мен ми се иска малко като че ли да обясня за технологията на медиите, как точно се получава. Сега, сигурно, толкова много хора са събрали и го върни камерата към тях. Сигурно на всички медиите са ви много противни, нали? На мен честно признавам се. Абсолютно честно признавам, че те не са хомогенно обрени медиите. Някои медии са обикновено противни, други са умерено противни. Но цяло са гаднички, да. Общо са гаднички. От това, което ще ви разкажа за тях, те ще ви станат още по-противни. Ако реагирате емоционално, ще продължите да си ги мразите, от това нищо няма да проистечете, няма да пострадат особено от това. Ако реагирате малко по-хладнокръвно и се опитате да влезете в тяхната технология, ще разберете как можете да я използвате. Сега, ще говоря много нецензурно, да предупредя, защото работата на медиите често е много мръсна. Това, което продава един добър вестник, един добър продукт, има следната рецепта. Кръв, сълзи и сперма. Това е нещо, което продава. Журналистите са занаячи, които... Ето сега, точно това сега ще кажа. Точно това сега ще кажа. Журналистиката не е изкуство. Това е занаят, в който има и гражданска позиция, има и така, но общо взето се продава един продукт, който на сутринта струва 50 стотинки или струва толкова количество реклама и журналистите са длъжни това да направят. Много е важно съотношението си. От един прекрасен сам главен редактор Боре Гергов, който съм имал преди време, знам следното съотношение. Кръвта и спермата всеки го може, изобщо не се занимава и с това. Това е лесното. Там всеки. Номер е да извадиш сълзата. А не да извадиш сълзата от героя на репортажа, да извадиш от читателя. Това всъщност е магията на добрата медия. Замислете се сега между имената на вашите NGO-та, имената на вашите проекти, начина по който ги говорите и сълзата на читателя или на зрителя. Когато уча един репортер как се пише дописка, как да си направи статията, аз му казвам, трябва да я разкажеш така, както ще отговориш на баба ти на въпроса, ако те пита, сине ти какво работи днес. И както го разкажеш на баба си, така трябва да го разкажеш и на читателя и да разкажеш всичко това. Сутринта слушах една много така силно аз не мога да го кажа точно, институционализирана история за едно защитено жилище в Пазарджик, за едни много неща, в които аз не видях хората. А там в нея има огромно история. За да стане една история достъпна за всички, за да я прегърнат медиите, трябва да има човешката история. Най-голямото майсторство на един вестник, примерно, или на един сайт, или на една телевизия, когато успее да намери толкова силна история, на чието фон Бойко Борисов, Фидосова, Волен Сидеров и така нататък да бледнеят, през живота на един човек да разкаже цялото ни общество. Вие трябва да намирате такива истории. Това е най-важното. И така трябва да ги разкажете на медиите. Това е първата крачка, която задължително трябва да се направи. От тук въпросът дали медиите обичат добри новини или не ги обичат. За тях
За тях това не е въпрос. Те обичат добри истории. Ако вие разкажете историята хубаво, тя ще стане. Никой няма да я отхвърли. Дори медии, които вие мислите, че са неприятни, че имат нещо срещу вас и така или иначе. Те са притиснати от пазара, ако има нещо силно. Примерно, историята с кучето, влаченото от това. Това е толкова силна история, че няма медия, която, колкото и да е отвратителна. Каквото и врели не кипели да се говорят за това, че снимката е неетична, че е грозна, че е жестока. Тази история е толкова силна, че ти ако не я представиш на читателя, вече си втора класа. Няма как да не я представиш. Общо след това е. Разказвайте историите. И не се питайте дали новините са добри или лоши. Вие с душата си знаете, че каузата ви е добра. Ако тя не е добра, ако е някакъв проект писан само за да се превъртат дни пари от там и нататък, каквито усилия да направите, нещо няма да се получи. Там рецепта няма. Пълна нула, откажете се. Но ако вие вярвате, че каузата ви е добра, целият майсторлък как ще я разкажете? Влад, аз веднага искам да питам нещо. Една от причините не са ми много, да го кажем така, да не са ми много приятни на медиите на мен, че аз 20 години, честно, не се научих, аз много ми е трудно. Притеснявам се. В момента не се притеснявам от камера, но ако седнем с Владо да говоря с него, винаги ще се притеснявам. Защото той знае много повече, той е свикнал да поднася история, аз не. Аз правя проекти, които са истински, не са за превъртане на пари. Винаги, като съм говорил с хора от медиите, те го казват много приятелски. Те казват, проблема ви на вас, NGO, е, че вие нямате умените, не можете да ни ги поднесете тия неща. Ти преди малко каза, трябва да можете да разкажете добре историята. Въпросът моят е простичък. Как се учи това нещо? Мисля, как можеш да научиш, ти видя вече имаш наблюдение от хората, които са на този семинар, нали, да не правим излишни комплименти, но мисля, че видя, че това са хора, които наистина са отдадени и работят. Но съмнявам се, че много от нас всъщност могат да направят добрата история. Според мен всички могат. Въпросът е малко да си намалиш самочувствието и да се преклониш, да не бъдеш толкова препарцунен. Значи вие сте много образовани, правите много големи каузи. Научили сте много добре институционалния език, който аз сигурно никога няма да науча. Владеете, имате умения да прокарате проект, да напишете проект, да го презентирате пред някакъв отбран кръг, които повечето хора нямат. Всичко това безспорно трябва да го запазите. Но в един момент, когато го разказвате на хора, които са извън този жаргон, трябва да го разкажете буквално като деца. Всъщност, никой от вас, когато е мислил един проект, не е употребявал думи като деинституционализация, социално слаби. Когато говорите с нормални хора, които са извън тесния кръг, просто си забранете някои думи. Например, няма социално слаб, има беден, няма какви бяха там уязвими групи, деца в институции, има сирачета, употребявайте човешките думи. Сега, тук има един елемент на шизофрения. Хем трябва така да го разкажете пред повечето хора, хем трябва така да го разкажете пред медиите, хем в момента, в който ви сложат камерата пред вас, трябва да хвърлите отговорността за този разказ на журналиста и на другите хора, а вие да покажете експертното мислене. Тоест, аз не ви казвам да забравите този език. Напротив, трябва да го отработвате, да го овладявате още по-добре. Но за хората, които имат интерес да станат ваши медиатори, защото медиите са медиатори. Техната работа е да свържат вас с зрителя. Нищо повече. Те в някои случаи могат да работят за кауза, но в повечето работят за да си напълнат емисията вечерта или да си напълнат вестника. И това не е лошо, не е нещо, което трябва да се укоряват за тях. Но те трябва да разкажат историята така, както вие искате, а вие да сте експертното лице, което ще представи решенията на достатъчно висок стил за тези, които могат да ги вземат. А сълзата в читателя трябва преди това да сте я пуснали в начина на човек, който да ви я разказваш. Ти би ли ги посъветвал, това е много често практика на неправителствените организации, да забравят за обучението на журналистите, което често се случва, защото явно не е работеща, а по-скоро да наистина явно трябва ние, организациите, да се приближим и да разпознаем по-ясно какво е това като послание, което може да стигне до по-широката публика.
и да го преразкажем по този начин. Не бих ли посъветвал това нещо. Значи в общуването с медиите има номера, които трябва да се научат и да се употребяват. Например, колкото и да ви изглеждат гадни, мръсни и неприятни медиите, те си имат един свой график и едни свои проблеми, които вие трябва да използвате, а не да мразите. Първият проблем на всяка медия, грандиозният проблем е съдържанието. Всяка сутрин, всеки един вестник, всяка една телевизия, всеки един сайт се изправя пред белия лист хартия. Вие не можете да си представите какъв е шока на белия лист. Сутринта си дошъл на работа в 7:30 в нашия сайт, нищо не се е случило. Няма новини. Деня не е почнал, хората не са се събудили. Но ти трябва да напишеш нещо интересно. Няма как да читателя чака, той клика и му се показва вчерашна новина. Представете ли се какъв проблем е това? Значи за журналиста най-големият проблем е той да намери съдържанието. Обаче в същото време той няма достатъчно време, за да тръгне по всичките възможни ниши, във всичките възможни ресори, да види там, да се обади там, да проследи много процеси. Затова най-ценното, което можете да направите е да подавате съдържание. Следващия момент, журналиста много рядко има научната експертиза. За да се разделят журналистите на обозрими ресори, от които наистина да разбират, една редакция трябва да бъде сигурно 50-60 души. Толкова вече мисля, че няма в почти нито една медия. И един журналист отговаря аз съм отговарял за Македония, пенсии и армия. Тези близки ресори. Македония, пенсии и армия. Така че... Най-интересна е логиката, с която работим. Да. Така че му е нужна и вашата експертна помощ. Когато видите, че някой журналист проявява каквото и да е внимание към вашата кауза, към вашия проблем, обзето като към вашия ресор, вие си го зарибете и си го отгледайте. Много е важно за един човек, за един журналист, изправяйки се сутрин пред белия лист хартия, да знае в кое поле има достатъчна компетентност, за да търси новини. Ако аз с моите интереси в армия, пенсии и Македония започнете да ми говорите за едно NGO, което нещо се грижи за лихвите и банките, аз ще се сблъскам с една стена, която ще ми коства поне няколко часа, докато разберат то за какво изобщо говори. Нямам го това време. Затова всяко NGO е жизненно важно за него да си отгледа свои журналисти, чиято компетентност непрекъснато повишава. Една огромна грешка пред всичките NGO, която съм виждал. Обажда ми се и казва: ти подкрепяш ли кампанията за нещо много хубаво? Примерно за кучета водачи, за дарения за приют или за не знам какво си. И аз казвам: подкрепям. И ми се праща някакъв линк към Facebook страница и се казва: айде тогава напиши нещо, щом не подкрепиш. Изобщо в този ден има площад Тесим. Бойко Борисов наговорил за бруталното изнасилване на столетницата, Волен Сидеров нападнал не знам кое си. Нещата масово и въобще не ми е за тая кауза. Значи, не мислете, че журналистът не иска да ви съдейства. Той все пак си вади хляба. Има импресии, има тираж, има читатели, има по-важни неща, които трябва да се направят. Всичко, което можете вие да го организирате като текст, го организирайте и го дайте. Повечето медии много ще ви се зарадват. На тях проблема има съдържанието. Да, ще донесе 100 импресии, ще донесе 200 импресии. Те са добре дошли. Дошли са на готово. От всичките каузи благотворителни, които сме подкрепили, сигурно едно от 70-80% не са предизвикали масов интерес. Може би ние не сме ги представили добре, може би каузите са били слаби, но има каузи, които са избухвали, които е ставало някакъв взрив, в които всичките с това се занимават. Затова ние непрекъснато пробваме. И в момента, в който се види, че има читателски интерес, ние започваме да се обучаваме в тази кауза, да решаваме какво, да родим повече информация по въпроса, кои са експертите, да този да се изкаже, да онзи да се изкаже. Така
Така че вашата помощ за ограмотяването на журналистите е абсолютно належаща. Тоест това е двустранен процес. Да, Които се усилят. двустранен, с тази уговорка, че медиите особени усилия няма да положат, а трябва да го направите вие. Хари, ти го Пак много работа ни се отваря, как сещам аз. неправителствените организации, представители на поверени общности, хора, които трябва да бъдат защитени, или все още ги търсят предимно при кризи за решаване на спешни проблеми. Много ще кажа, държавата не е хомогенно явление, както общността не е. Част от държавата не знае, че съществуват такива възможности и се отнася към тях като към пречка, като нещо, което усложнява картината. Това са тези иерархични, административно структурирани, бюрократично действащи части от държавната администрация. Част от държавата, особено когато в нея попаднат млади, просветени, намерени хора, какъвто беше твоя случай, между другото, започват така да се каже, да залагат твърде много на гражданските организации, с да ги надценяват. Част от държавата, особено местното самоуправление, което също е, разбира се, държава, общинските съвети и кметовете, все повече се учат или не се учат, какъвто случай днес ни беше представен, да работят с тези организации, понякога ги създават, което не знам дали е добра практика. Така че е много по-сложна фигурата от триъгълник. Но когато сме в режим на недостиг на ресурси и на нарастващи потребности, те нарастват отчасти поради това, за което говорихме до сега, че все повече хора трудно намират достъп до медиите, успяват да заявят своите проблеми, успяват да дадат гласност на нещата, които ги притесняват. Някакви усещането е, че има безкрайно много потребности и все по-малък ресурс, който да се отговори. Тази ситуация е много добра от гледна точка на отваряне на тези граници и сполучливо сътрудничество. Принудена е държавата, която и да е тя, който и да е начало, да отиде, да започне да се сътрудничи активно с гражданските организации. В този смисъл мисля, че ситуацията, която изглежда много отчаиваща, всъщност е благоприятна. Той е същия феномен, като това, че създава се впечатление, че примерно има все повече деца с аутистични състояния, просто диагностиката е станала по-добра и не ги етикетираме като дебили, олигофрени, имбецили и кретени, а почваме да имаме по-дълбоко разбиране за природата на техния ум. По същия начин в момента ние започваме да се учим и да разширяваме и задълбочаваме, надявам се, разбирането за природата на социалните проблеми и това изправя под съвършено нови предизвикателства в администрацията. Естествени съюзник са граждани. Естествено, сериозно. Това е успокоително. Тоест, аз виждам развитие в последните 10 години. Значи, както каза сама ти преди малко по повод на това, което каза Владимир, че цяло се съгласявам с него, през моя опит, това е двустранен процес или многостранен процес. Налага се да се, ще използвам един термин коеволюция, нали? Налага се някакси заедно да се учим и да се развива в категориите на научната си организация, за която говорихме преди малко. Моят опит, например, с медиите, който е от вече доста години, който почна с няколко ярки провала. Нали? Аз опитвам да кажа и да напиша нещо, и то нищо не излиза от това, или никой не го разбира, или някой му слага заглавие, каквото му иса. И след ред скандали, аз на практика установих нещо като устойчиви отношения с няколко симпатични журналистки, те си са жили в интерес на истината, в няколко вестника, с които имат любопитство и интерес, това, което казах ти, към моята сфера. Едната от тях е социолог, който не работи с социолог като журналист. И аз открих, че моят жанр интервю, значи ако просто произведа текст, той стои отчуждено и далечен, дистанциран. Затова аз постоянно се въвличам в разговор с тях, по повод на който се случва този обмен и някакси високи академичен или изследователски дискурс по необходимост почва да звучи малко по-разбираемо. И колко работи, друг въпрос, но това е нещото, което аз съм установил. Мисля, че това е, може би ще поработи и за вас. Един последен въпрос, за който молбата ми, Хари, ако можеш кратко да кажа, така искрено съм пред мен. Не, като си пред мен, по-скоро. И след това вече да влезем в по-голям разговор. Значи, това, което говорихме и предишната ти сесия, предишната презентация. Отношението между държавата, колкото да не е хомогенно, и третия сектор, колкото и той пък съвсем да не е хомогенно. Има много клишета, две от които качелите станаха устойчиви през всичките години, в които аз съм в сектора.
Едното е когато, най-често, когато държавата или част от нея трябва да отблъсне гражданския сектор. Тя казва, вие кого представлявате? И тогава се в сложни разговори. Дали представлявам 3000 души членска маса или 20 човека по света, така, това го знаете всички. Другото клише, което по-често е, почти винаги е позитивно, е секторът добре дошъл, третия сектор, защото експертизата е там, защото там има експерти. Там са експерти. Имам усещането, че не съм убеден в това, но имам усещането, че напоследък сектора започва да се води малко повече по тези клише. Тоест, ние организации настояват, че са експерти. Други организации настояват, че представляват широки обществени интереси. Моят въпрос към тебе за мнение, трябва ли да се подчертават тези две роли на сектора, или е по-добре просто да бъде оставен да се развива от само себе си, ако представлява да представлява, ако са големи групи да са големи, ако са малки. Жертвите на трафик, например, не виждам кой би могъл да ги представлява, защото някак се сдружат. Този въпрос, за да мога да му отговоря, трябва да въведа идеята за множествените проявления на властта в сложните общества. Тя не е само на едно място, тя не пребивава само в държавата. Има много видове и различни форми на власт, които постоянно в сложно взаимоотношение помежду си преборване успяват да наложат такава дефиниция, от която проистичат едни или други политики, от които се облагодетелстват едни или други групи. И два вида власт, много добре известни в модерната демокрация, са властта на представителството и властта на експертизата и властта на знанието. В този смисъл NGO-тата могат да прибягват свободно, до което преценят, че им е по-удобно. Ако искат да развият, ако преценят, че си струва да се свържат с повече хора, да наберат членска маса и да влязат в играта на демокрация, при която чрез, например, един учителски синдикат и да е страшно влиятелен, защото просто са по гласове там. Много лесно може да натиснеш политиците, особено по избори, а те зачестяват в България, както и по света. Това е много ясна и промислена стратегия. Ако обаче избереш да заложиш на висока експертиза, която я няма, която е уникална, която много може да проистича от две места или от достъп до някакво висше знание, това, което правят think танковете, които имат претенцията, че разбират най-добре либералната икономика, примерно, късно модерните общества, но може да проистича и това важи за грасрут организациите от специализирано, специфично знание, свързано с проблемите на хората. А може да проистича и от двете. Това е много силен аргумент и малка организация, която представлява малко хора, но чрез дълбоко знание за техните проблеми и възможните решения, може да има диспропорционално голяма власт да добие в този публичен процес. Така че това е въпрос на стратегически избор. Абсолютно трябва да сме наясно, че става дума за игра на власт. Обаче. Властта не е нещо лошо. В тази дефиниция на власт, която аз в момента развивам и чието най-забележителен автор е Мишел Фуко, властта е нещо добро. Тя структурира повече, отколкото репресира. Нали? Не трябва да мислим за неантагонистично в марксистски категории. Така че това е въпрос на решение. Те не се изключват взаимно и по никакъв начин едното не означава, че другото е по-лошо. Но напълно легитимно от страна на държавата да пита, вие имате нещо специално, което искате да ни кажете, т.е. вие в режим на властта на знанието ли сте или сте в режим на властта на представителство. Ако просто представляваш хората, тогава си с пълно право може да кажеш, но наистина представляваш много хора. Както казаха част от протестиращите, ние не предлагаме решение, но искаме да се приключи това безобразие с монополите. Нали? Ние поставяме проблеми и сме силни, защото представляваме много хора, които мислят. Когато влезеш в езика на експертизата, с всичките неудобства, с професионалните жаргони, нали, с цифрите, с изследванията, изключително силен аргумент, ако имаш ресърч, ако правиш проучване. Веднага трябва да си готов, че някой друг ще излезе с алтернативна експертиза. Искам да ви питам, вие какво мислите за всичко това, което казахме? За това, че вероятно ние няма да говорим на един език с медиите, но вероятно ще трябва да се научим да се разбираме, да си предаваме посланията, съобщенията. Вероятно няма да станем журналисти или те неправителствени организации. Не, аз не казвам такова нещо. Казвам нещо, което е по-лошо и по-трудно. Медиите няма да научат вашия език. И дописки с сложни и коректни заглавия няма да се появят никога, или дори да се появят няма да бъдат четени, което е още по-лошо. Просто вие трябва да се научите
Всъщност, аз съм абсолютно сигурен, че никой от вас не е тръгнал да се занимава за някаква кауза, която е с много дълго име. Каузата си той може да обясни с една дума или най-много с 3 думи. Каузата обикновено е толкова човешка, толкова близка, свързана е с човешки съдби, с някакво нещастие много често, с желанието да се окаже помощ. Трябва просто да бъдете по-честни и да кажете каузата в най-детски и в най-наивния вид. Оттам нататък журналиста да изпълнете на Хари Потър самопишещата писалка там. Аз обаче ще ти дам една обратна връзка, откъде идва този NGO сленг, може да кажем. Защото NGO това не е нещо, което се учи в университети, да са придобили този начин на говорене. Това идва, вероятно, от това, че много често донорски програми имат така много сложно обяснени цели и подцели, които ние, когато искрено да виждам, че ги разбират. Трябва някакси да ги екстраполираме в нашите проекти. Според мен, не знам дали сте съгласни, затова много често ние си обясняваме целта на проекта като подкрепа за уязвимите групи в труднодостъпни общности. Защото вероятно... Аз ще предложа моите интерпретации. Просто казвам откъде се е появило това. Не, че ние просто имаме огромно желание да го правим по този начин, но някакси може би в годините, тъй като финансирането основно е по такъв тип програми, е променило начина ни отворене и на изразяване на нашата каузи. Ти кажеш няма парадигмата на властта, която доведох преди малко, така или иначе. Значи, езотеричният език е форма на упражняване на власт. Това е като юристите, като лекарите, измислят си жаргон, за да държат всички други изключения. Той по дефиниция изключва. Що има за цел да държи властта и респективно ресурсите за ограничения кръг на посветените. И затова битката за това да го владееш все по-софистицирано, все по-изискано, колкото по-малко те разбират по-добре, да им се вземе къл и да само да мигат на парцали, е част от играта на власт и битка за борба за ограничен ресурс. И тя естествено е насърчавана от донорите, които на свой ред са направили същото с онези клети хора, съответните шефове на правителствени агенции в богати държави или богати филантропи, на които те са успели да вземат акъл с подобен език. Което и затова е, както той казва, е шизофренна ситуацията, защото просто трябва да е съвършено друг режим, трябва да забравиш всичко това, което те прави много успешен като фандрейзър. Една хубава, разбираема дума използвам. И всичко това, на което учите тези клети млади хора тук, нали? И ако сме честни с тях, трябва да им се кажем, аз понеже не съм менеджер активист, мога да си позволя да го говоря или бюрократ или технократ, защото то си е форма на професия. Трябва да се умееш да влизаш и да излизаш в роля. И да си даваш сметка, че по необходимост, когато си в ролята да се бориш за ресурси, ще трябва да използваш неразбираем език и да надцакаш всички други, които използват подобни думи, но вече леко изхабени. Те затова еволюират тези жаргони. Нали? Този, който измисли първи, това е форма на предприемачество, между другото, който измисли по-новите думи, с които да замае хората с парите, успява да прилапа по-тълстите проекти. Сега, следващия момент трябва да излезеш от това и да се опиташ да си етичен към тези, на които служиш. Тоест да се умееш да... И аз мисля, че този конфликт е много често по-тежък, отколкото конфликта между целите и средства, за който Владо говори. За това как да разкажеш по прост семпъл и леко дебилен начин, неща, които по своята природа са дълбоки и сложни. И мисля, че част от големият, и това е толкова важна идеята за интегритета и за етиката в този сектор, като толкова трудно да бъде поставена, поради всички скрити конфликти и борби вътре в него. Как веднъж да си лоялен към хората, с които се идентифицираш и на които служиш, втори път да си успешен, което означава да можеш да надиграеш всички останали тарикати, които са в това поле, и трети път да се умееш да разкажеш или да представиш смислените неща, които правиш по начин, който да бъде добре прият. Естествено. Това не е някаква новост. Той жаргона на неразбираемите думи винаги е съществувал. Просто се е прилагал в различни ситуации. Аз преди доста години бях кандидат студент и по моето време имахме изпит по история на БКП. И за да си напишеш писмената работа, използваш един набор от жаргонни думи и изрази. Естествено, че никой не го чете. Обаче си проверящия му хвърля един диагонален поглед и като ги намери тези жаргонните думи, всичко е наред. Пишат ти да и ставаш студент. Тъй, че просто се променя ситуацията. Просто този, който чете, вече е друг. Той пък е измислил друг жаргон и ти трябва да отговориш на него. Съвсем естествено е да го има.
смисъл според теб на това? Защо трябва да се мине през този ритуал? Неразбрано говорене. Не, то смисъл няма. Смисъл наистина е само за да може този, който дава парите, да се почувства на върха на своята власт. Според мен няма друг смисъл. Аз не го намирам. А като имаш въпрос? Да, как мислите вие, неправителствените организации и медиите борят ли се с късата памет на обществото ни или по-скоро я умножават? Защото януари месец обществото ни го вълнуваха едни неща, 6 месеца по-късно част от неправителствените организации от медиите са забравили за това. Медиите не се борят с късата памет. То не им е вътрешно присъщо. А ако някой го направи, ще бъде благодарение на някакви други причини. Те може да са много хубави, висок морал, това, че много си спомня, но медиите са в полето на късата памет. Няма нищо по-старо от вчерашен вестник. Така че това, че Яне Янев щеше да уволнява Бойко, вече е забравено от читателя. Колкото пъти ние да го припомняме, той някак се отказва. Не е било днес, не е било... Да, и от двамата. А след животата не знам, не мога да кажа. Значи, за да може да се бориш с късата памет, трябва да имаш дълга памет. Как я отглеждаш в обществото? Ние твърдим неправителствените организации, че се борим за дълга, за устойчиви проекти. Дълга памет и устойчив проект са различни понятия. За кое са от двете се борите? Със сигурност за устойчивост на проекти. Защото аз мога да кажа как аз разбирам отглеждането на дълга памет. Един метод, който аз практикувам лично, е да се чете историческа история. И то не е белетристика, да се четат изговорите историческите. Изисква време и дисциплина. И си уморен, защото не ти остава много време да спиш. Това е неудобството. Можем спокойно да пребиваваме свят на къса памет, не ни пречи много. Но не знам дали това е важно в случая. Мисля, че по-скоро други неща са по-важни. Аз не знам дали това ще отговори, обаче аз имам един много такъв... Винаги ми стане приятно, като се сетя. Имаше един период, може би много по-дълъг, колкото аз знам, това бяха фан програмите. Не знам колко от вас ги помнят. Конкурсите, които се обявяваха тези програми, бяха толкова некоординирани един с друг, че беше абсолютно възможно, и мисля, че много хора го и направиха, един и същ проект и да го даваш непрекъснато. Просто абсолютно един и същ. Без да го пипаш, може би заглавието да го смениш. Дали в различни години или в различни институции и така. Това нещо, ако е станало в по-голям мащаб, разбира се, не просто да предписваш, ти имаш възможност да кандидатстваш, сега ще го предпишеш, ще го понапудриш по-различен да е. Това нещо беше унищожително според мен в голяма степен за нас. Другото, което пък виждам наистина доста организации да го правят, някои от тях ги споменахме по време на семинара, е точно обратното. Значи те имат един сериозен архив, смисъл сериозен архив е един файл в една директория в компютъра, но там се пази всичко, което тази организация е правила и всичките документи и анализи, които те са използвали в предишна работа. И скоро имах наистина късмет да помагам на такава организация, която извади един анализ преди 11 години. И те ме питаха в каква степен могат да ги използват, дали не са остарели. Според мен това е най-прекрасното нещо, което съм виждал, защото те следят цялото развитие. Има нещо за късата и дългата памет, което е много свързано с журналистиката и трябва да работите върху него. Сигурен маркер за дълга памет е разпознаваемостта на марката. Аз сега, като се замисля, мога да се сета не повече от 10 на неправителствени организации, как точно се казват. Но всеки един знае Greenpeace или Световния фонд за дивата природа или Зелени Балкани или 5-6 ги знаят всички, още 5-6 се сетят различни хора кои са. Това е една сигурна гаранция за дълга памет. И когато правите контактите си с медиите, опитвайте се по всякакъв начин да налагате името. Още повече това ще ви държи и вас отговорни, че работите за име, което продължава с десетилетия напред. Вчера правихме едно занятие, в което трябваше да обясним какво е гражданска активност. И на мен ми направи впечатление, че ние като неправителствени организации очевидно
се изживяваме като ние добрите, а пък властта са уния лошите, което според мен е една ужасно порочна инерция от времето на тоталитарния режим, когато властта беше власт в истински смисъл. Тя властваше, защото владееше над нас. Ние самите, като граждани, не можем да се оттърсим от тази инерция и най-после да разберем, че ние сме тези, дето трябва да вършим работата, а пък тези, които просто така, защото не сме си сменили думата, ги наричаме власт, да ги помолим да бъдат така добри, да координират нашите действия, за да не работим на вятъра. И всъщност аз си представям, че неправителствените организации, ако някога постигнат дълга памет, то ще бъде деня, в който всички ще знаят, властта ще знае, че неправителствените организации са тези, които вършат работата, а пък хората ще знаят, че участвайки в неправителствени организации, могат наистина да очакват властта да върши нещо полезно, да координира. А иначе, ние в момента живеем в една дълга памет, дето е отпреди много десетки години. Чакаме някой да ни свърши работа. Как мислите, хората разпознават ли гражданските организации като места, където могат да изтърсят, да отидат да получат някаква подкрепа, да отидат да намерят самишленици, заедно да направят нещо? Той отговор изобщо не е еднозначен. Някои граждански организации си извоювали такова име, други не са. Примерно, ако някой види да се разкарва мечка из центъра, ще звънне на фундацията на Бриджит Бардо. Останала е марка, ще напише Бриджит Бардо мечка в Google и ще му вземе телефона. А някой според теб, ако е, примерно, има някакъв проблем и търси социална подкрепа, смяташ ли, че дали към държавата ще върнат към гражданската организация? Ами нито едното, нито другото. Истината е, че първо ще се обърне към най-близкия си приятелски кръг, след това този кръг ще го свърши с хора, които имат сходен до него проблем и в зависимост от това какво тези хора ще го посъветват, такова решение ще вземе. А този съвет в повечето случаи ще бъде мъдър и ако има достатъчно неправителствени организации, които имат капацитет да поемат този проблем, може да се насочи натам. Ако няма, се търси някакъв друг тип помощ. Това е коректният социологически отговор. Точно така. Значи ние живеем в фамилийско общество с силни неформални мрежи. Благодарение на това оцеляваме. Между другото има много високо доверие в тези мрежи, включително в предприемаческите. Има дълбоко недоверие към държавата и колебливо към гражданските организации. Те се наместват в средата. Както опосредстват частните отношения и публичните по подобен начин. Аз не смятам, че гражданските организации задължително трябва да са регистрирани. Неформалните групи също са форма от гражданска организация. Дори не поставят високо. Има практики в други държави, които дори ги разпознават като представителни на определен интерес. Така че това е добра новина за Да, това е диалектиката на съдържанието и формата. Нали? Ясно е, че съдържанието постоянно се променя и варира. Ясно е, че хората намират подкрепа, близост, ресурси, съвети, какво ли не, консултиране в тези мрежи и кръгове. Колко и как трябва да бъде облечено в някаква правна форма, нали, е нещо, с което се занимавахме първите ни в този семинар. От определен момент нататък вероятно е необходимо. Аз имам един такъв въпрос, и специално към Владо. Ти като дългогодишен журналист имаш ли наблюдение дали сега повече неправителствени организации се опитват да стигнат до медиите и чрез тях до хората, отколкото преди 5 години, например? Защото според мен доскоро основният механизъм на финансиране на гражданския сектор беше проекти от някакви донори в чужбина обикновено. И е важно как тези донори ще те видят, а не е важно какво хората ще мислят за теб, защото това нямаше значение, за да продължиш да получаваш финансиране. А сега вече хората се опитват да се обръщат към корпоративни спонсори, събират дори дарения на улицата, чрез благотворителни СМС и така нататък. Те имаш ли някакво наблюдение по този повод? Аз не мога да кажа дали са повече или по-малко, но съм дълбоко убеден, че еднакво безуспешно го правят.
има една принципна разлика, която обаче е много, много важна и на нея много трябва да се залага. И това е Facebook. Много неправителствени организации се опитват да развият каузите си през Facebook. 90% от тях са абсолютно неразбираеми, мъгляви, никого не интересуващи, но 10% от толкова много каузи също са едно огромно количество. И медиите, колкото и да са лоши, да не търсят добрите новини и всичко, което си мислите, много внимателно следят тези процеси, или поне някои от медиите. И когато видят, че нещо е интересно, ако то е разработено във Facebook в начин, в който е горе-долу годно за новина, те вече правят тази своя крачка, за да осъществят контакта. И това е успешният път, през който каузите стигат до медиите. Ако успеете същото това, което е успешно във Фейсбук, да го направите и към другите медии, просто успехът ще се удвои. Защото Фейсбук далеч не е единствения канал, колкото и да е голям. Питайте всичко, което се сети. Искам такъв съвет. Това са хора, които могат. Какво е по-полезно да си подгледаме? Журналист от медията или редактор? Собственик е най-полезно. Значи първо разделение между репортери и редактор все повече намалява. То е много малко. Освен това, много често за една определена кауза се заявява най-неочаквания човек. Сега ще кажа последната кауза, за която съм работил изключително активно и никой няма да повярва, вероятно. Това беше за построяването на паметник на Георги Минчев в Каварна. Не съм бил нито общински репортер, нито музикален. Просто много обичам песните на Георги Минчев и аз се започнах, когато бях главен редактор на Телеграф. Продължих да я правя, когато съм собственик на общност. Така че и за тази кауза репортерствах, снимах, каквото и да е, събирах дарения, всичко, което е възможно. Важно е човека да е сърцат. Това е най-важното. Защото от моя опит, нали, с журналистите, когато нещо не излезе, те казват, редактора не разреши. Тоест, каквото и да правим, все редактора не разрешава. И той измисли това заглавие. Някак си има някаква цензура постоянно. Тази цензура е здравословна. В повечето от случаите материалът е бил глупав. Нали, шеф винаги е идиот, нали, попиташ някой, никой шеф не е добър, само глупости прави и така нататък, неговите дописки са най-велики. Но в повечето случаи материалът наистина е бил слаб. Или каузата не си е струвала, или е била лошо разказана, или е подадена прекалено късно, когато просто нямаш как да я вкараш във вестник или в емисията. Нещо вероятно е станало и това е само едно оправдание. Верно, нали, в медиите има лоши професионалисти, в смисъл хора, които не са си на място, които не си вършат работата, но в повечето случаи то пазара така ги е наместил, че са добри. Ако един репортер докара някаква хубава кауза, нещо, което ще грабе всичките, просто... Ето сега ще дам един пример. Спомням, то ужасен, гаден. Някакъв кретен малумник беше отрязал крачетата на едно кученце в Гряново. Това нещо го видя разбирате, последния стъжант. Последния, но в буквалния смисъл, който е дошъл преди 3 дни. Видя го, каза го, това е ужасно, това е, нали, кретенско и не знам какво си. Ние спряхме вестника и го сложихме на първа страница. Такава кауза. И веднага ти е ясно как на другия ден ще се говори само за това. А когато ми дойде поредната кауза за поредното пълно детенце, което ще се лекува в Турция, то ми е 999-то. Може да е най-хубавото детенце, може да е любимото на мама и на татко, но аз знам, че читателя само се почувства виновен, че вече 100 пъти е дал по 5 лева и няма 5 лева в джоба и не може да извади. И от това ще му стане гадно. И за това такава история бих пуснал, само ако тя бъде разказана по много по-трогателен начин. Вчера си говорих, беше много късно, точно преди да тръгваме на тук с Нери Терезиева. Сигурно вие сте много млади и не знам дали я помните. Нери е
изключителен журналист. И аз винаги ми изниква в съзнанието с един много скандален, с една много скандална емисия новини, която тя водеше, мисля, че годината е била 1994. Тогава имаше война в Босна, която продължаваше вече трета година. Война, в която са загинали 200 000 души. 2 години поред ние слушахме емисии, които се различаваха само в числата. Днес загинаха 58 човека, днес загинаха 43, а 19 са ранени. И въобще новините за Босна вече станаха като нивото на река Дунав. Един ден Мери почна новините с днес падна бомба и загина тигърчето в зоопарк. След това, след новината за тигърчето, имаше статистика. А освен това, изгинаха и 800 души. Настана грандиозен дебат за това. Как е възможно съдбата на тигърчето да е по-важна от хората? Ами, това е новината. Това е новата история, която ще трогне. Останалите вече са изкъпени. Гадно звучи, но за това не са виновни журналистите. Това е човешката психика. Когато убиеш един човек си убиец, когато убиеш 10 си масов убиец, когато убиеш 50 000 си велик генерал. Освен това отдавна тигърчетата са по-малко от хората. Да. Аз имам въпрос към Наги и към Георги и коментар. Значи аз вярвам, че в принцип в проектната култура въобще, в финансирането с проекти на постоянен принцип има нещо много порочно. Като цяло и това е един затворен кръг, от който България вече много време не може да се измъкне. Значи въпросът ми е кога според вас България ще престане да зависи от проектната култура и кога хората вече ще започнат да дават за каузи и защо според вас в България продължаваме да разчитаме изцяло на проекти? Ако няма проекти, няма пари. Това вече е някаква мантра. Не става въпрос само за Европейския съюз и за програми, като цяло в България има такава култура. Аз много слушам, много ми хареса въпроса. Ако ми позволиш да дам отговор. Аз смятам, че вече това време е дошло. Да забравим просто много да мислим само за проектите и да ни им отворим програма някакви кандидатстване. Мисля, че сега е времето, така бих казала, ренесанс за нас, неправителствените организации, да открием наистина по един нов начин да защитаваме каузите си. И то е именно правейки инициативи и търсики подкрепа от хората за това. Може да е с директна подкрепа да ги обличаме и участват, може да бъде и финансово да ни подкрепят. И смятам, че така е много по-истински и много по-силно. И така или иначе, те се отиват донорите с или без нашето желание. Да, има големи европейски програми, но те си задават собствения дневен ред. И смятам, че ако ние искаме да сме истински автентични организации, да преследваме мисиите си, трябва по един нов начин, включително да си правиме инициативите. Може да не ги казваме вече проекти, за да не се влияем от старото проектно мислене, да търсим за тях подкрепа, да набираме средства. И смятам, че най-добрите ще останат. Аз съм съгласен в голяма степен това, което каза Надя. Това донорите си отиват една от другите мантри. В смисъл, да, те си отиват, останаха по-малко, много по-малко международни донори. Обаче културата не се смени. И моето мнение, той е доста лично, но наистина много хубав въпрос и много важен. Според мен, проектната култура, ако под това разбираме NGO-тата да пишат проекти по зададен формат, които са ограничени с срок и с много ясно твърдо финансиране, не гъвкаво, ще си отиде тогава, когато дойде програмната култура. Тоест, ако върнем по-назад лентата, преди 25 близо години, първата задача на международните основно агенции за развитие беше просто да има неправителствен сектор в България. Просто хората да почнат да се събират, за да решават проблеми заедно и така нататък. Това всички го знаете. След известен брой години имаше такъв сектор. Много от хората, които бяха ангажирани в него, бяха готини, истински, умни. Тогава дойде вече конкретно финансиране за конкретни неща.
тук, според мен, аз съм много убеден в това, макар че много късно се убедих, за съжаление наистина. Аз виж, тук беше първият голям проблем. И то е естественото желание на всеки, който дава пари, да види колкото може по-бързо резултата от това, което той направи. Да види какъв е ефект от тия пари. Както знаете, особено тези, които са и с повече опит в сектора, и 90, може би над 90% от проектите, те са краткосрочни практически. Те са неща, които трябва да имат visible effect, нали, видими резултати, ако може утре. Което вкара NGO-тата в този порочен кръг, те да измислят непрекъснато някакви неща, или да повтарят стари, да се усложняват езика, за да убеждават донорите. И в крайна сметка... Да правят един проект по 14 пъти, за да го докарат до някъде. Точно така. Което наистина е убийствено. Значи, това е... Аз мразя да пиша проекти. Истински мразя. Мисля, че го мога, по начина, по който го говорихме днес обаче, не като занаят писане на проект, а измисленето му. Какво ще стане, как ще стане така. То е много интересно като занятие. Мразя го вече, не го обичам. Но, ако трябва да направим една дълга програма, примерно 10 годишна или 15 годишна, Надя имала за този късмет да пише визия за деинституционализация, което е дълго и сложно нещо. Значи, ако се наложи такава култура, в която ти правиш една програма за финансиране на някаква област, в която работят неправителствени организации, и те могат по съвсем нов начин да кандидатстват за това нещо. Сега какъв ще е този начин? Дали ще е абонамент, дали ще е всяка година се актуализират някакви цели, задължително трябва да се следи това нещо, задължително трябва да се отчита непрекъснато публично. Ние какво отчитаме? Ние практически не отчитаме нищо. Освен ако не искаме. Донорите ти казват, дай ми един отчет в края на проекта. Толкова сме, това не е отчитане. Според мен това ще е голямата промяна. Защо го казвам? Защото донорите си тръгват обаче изискванията на държавата като донор по различните оперативни програми. Тя не е много различна като... Наследиха се всичките клишета от предишните. Това вече пък преведено не преведено от гледна точка на новите донори, примерно корпоративно финансиране или индивидуални дарители, Итка, която последните 2 дни е говорила с вас, тя е много по-напред от мене. Но според мен тук ключовите неща, разбира се, на първо място е това въобще колко са богатите корпорации и богатите хора в държава. Значи, колкото и да си говорим, че колкото по-бедни са хората, толкова повече даряват, това е вярно, доказано от изследвания. Обема обаче на даренията е незначителен. Ако оставим това на страна обаче, ако един ден има просперираща бизнес среда в България, която е готова, помогната от нас да дарява, тогава вече много от нещата, които са ни важни, е пак също да убедим тези хора, че няма утре да помогнем. Не бързай да си видиш ефекта. Спокойно. Има време. Ако не го видиш, ти ще го видят децата. Но това е важно и е дългосрочно. Просто помагай ни, бъди лоялен към нас и ние сме лоялни към теб и по всяко време следи какво сме постигнали. Случаите, в които това става, нали, в България са много рядко, аз не съм сигурен дали знам за такъв, може би има малко. Но в случаите, в които това става с големи дарители, индивидуални и корпоративни, това е изключително успешно, както и за организациите, на които те помагат, така и за техния собствен кеф, в крайна сметка, за тяхното собствено самочувствие и увереност, че помагат на нещо, което е дълго, което е важно и променя. Това, което ние много си говорихме по време на дискусията си, така е, че всъщност дарителите искат да бъдат увлечени. Набирането на средства не е въпрос да вземеш пари за нещо. Това е въпрос на обличане на хората, да защитят заедно на кауза. И смятам, че това, ако ние почнем да мислим по този начин за нашите каузи, ще ни направи много по-успешни. Не знам ти какво мислиш по темата. Да, много интересно. Ти какво мислиш също? Аз определено мисля, че вече даже е късно да се прекрати тази култура. Мисля, хората вече толкова са затънали в нея и всички хора, които кандидатстват каквото и да е финансиране, точно това търсят. Те пренебрегват своите приоритети, своите стратегически цели, своята визия и търсят да се вмъкнат в някакъв клуб, само и само да получат някакви пари. Тоест нови хора ни трябва. Първо, в смисъл няма нови хора, лошото е, че няма нови идеи, няма нова визия, в смисъл няма нов пол. Има един аргумент, който е много интересен. Аз скоро се сблъсках с него. Те са неща, които всички знаем, нали, но никога не съм си представил, че е толкова остро. Значи, по отношение на разпределението на европейските пари, европейските фондове, България има най-строгите правила, най-рестриктивната, как се казва това, не е? Да. Тоест, средата в България е най-конкурентна, поне на хартия. И това нещо всъщност е лошо.
Би могло да бъде лошо. Защото програмите оперативните, знаете, те са в различни области, различни мерки, различни теглилки, всичко е различно. Те се обявяват кодове и така нататък. Те са в различни области, най-добре казвам. И една изостанала община в България, тя първо няма капацитет, няма откъде да намери хора, които да имат тежки проекти, защото е много трудно. Няма пари. Община Варна или София има експерти пълно. Но в една малко едноличена това е много трудно. Да речем, че намери такива хора. Да речем, че има готини NGO-та или някакви хора от местната власт, които се свържат с някой от нас в крайна сметка. Ние помогнем да бъде написан този проект. Техният шанс да спечелят финансиране, да привлекат финансиране във всичките си области, където има проблем, т.е. да има интегрирана интервенция, съжалявам за езика ми, но ето така, са нулеви практически. Те в най-добрия случай ще вземат пари за решението на един проблем в общността, който по какъв начин се отрази на другите не е ясно. И това от своя страна обезмислят целият пък натиск общините да правят общински стратегии за развитие. И тя на стратегия трябва да финансираш като стратегия. Ти не мога да финансираш само от частта малцинства. Можеш, ама смисъл така. По подобен начин ми се струва, че стоят нещата и при нас, тъй като сме много организации, тъй като новите дарители, които са корпорации, има примери. Знаете, днес си говорихме за Зеления фонд за Горк. Много големи корпорации вече имат дарителски програми. Те обаче имат същия проблем. Те са под страшен натиск от всякъде, за хубавите неща, които всички ние правим. И те казват, момент, аз не мога по този начин. Искам правила, откритост, прозрачност, конкурентност. И ние влизаме в същия капан. Тоест, как ще се излезе от това, не знам, но това със сигурност ние трябва да си ограмотяваме донорите и да почнем още от сега да ги ограмотяваме. И то не е просто на откритост, прозрачност и така, това са неща, които те са азбучни, без това не може. Но просто да ги учим да мислят. Няма нищо лошо, ако един донор покани 5 организации, но 5. И каже, аз си ги изправя, дали ще е през Фейсбук, както каза Владо преди малко, или подсказвам от някъде. И каза, искам да работя 5 години за това нещо. И това е идеалната ни ситуация, за да избягаме от това. Но просто спешно трябва да почнем да работим с това. Искам да питам нещо и Харалан. Кога и какви механизми трябва да се задействат, за да стане социалното предприемачество новата проектна култура? В България става въпрос. Аз не мисля, че социалното предприемачество ще се развие добре, ако не се развие предприемачество като цяло. Тоест трябва цялостната бизнес сега да се промени. Да стане по-малко корумпирана, по-малко клиентелистка, по-малко контролирана политически и така нататък. Тоест това не е нещо, което има шанс да се развие изолирано. Това, което може да се прави с малкия външен ресурс, е да се развиват някакви малки социални предприятия и да бъдат активно промотирани и да се показва, че те работят и помагат. Тоест еволюционен процес, който Господ знае колко време ще отнеме. Не съм оптимист в това отношение. Бедно общество, в което основният страст е да бъдат преразпределени ресурсите към свои хора, има малко шансове да съчетае тези две конфликтни етики на предприемачеството, за което говорихме доста днес, и на социалните дейности. Това е нещо, което може да се прави от интегрирани индивиди, хора, които са решили вътрешния си конфликт. Така да се каже, справили се с собствената си общност. Ние имаме грандиозен проблем в това отношение и той е културален, за съжаление, както и институционален. В категорията на една от най-добрите книги, които съм чел напоследък, която се занимава точно с тези феномени на особеното съотношение между власт, институционална култура и бедност и респективно богатство. Книгата се нарича Why Nations Fail. Авторите са Робинсън и Ечаногул, двама професори по историческа икономика. Ние имаме Extractive Institution, значи не е преведена книгата на български институции, които занимават се с изсмукване на ресурс, а не инклюзив, не включващи институции. Това са много устойчиви модели на институционално функциониране. Те проследяват произхода им в институциите на Османската империя, в тази част на света. И вероятно поколенчески само може да се промени. Това ще трябва доста време. Така че съжалявам за този отговор, но не мисля, че това е нещо, което може да се реши бързо. Тоест продължаваме да сме под обсада в някакъв смисъл, да бъдат главни тия начинания. Ще се справим добре в критичната ситуация. Аз имам
въпрос към господин Йончев. Това е инициатива или по-скоро какво в една инициатива би ви привлекло да бъдете медиен партньор? Значи ние медиен партньор бихме станали почти на всяко нещо, което е хубаво и е морално. Там цетката е много, много широка. Може да защото просто познаваме някой, може да защото просто ни е симпатичен, може би защото каузата е хубава, а може би просто защото не е мързяло да спорим, за да откажем. Не е в това. Медиите са отворени към инициативи. Целият номер е как това медийно партньорство да проработи. Защото в 99% от случаите то просто не проработва. Просто не стига до читателя. Остава си едно гаренце, в което е все едно дали е хороскопа, програмата за времето или партньорството с някой. По-скоро там трябва да се мисли как да проработи. И това е много свързано с това, което в началото започнах с изваждането на сълзата, а също и с въпроса за проектното финансиране. Аз не знам коя е обратната дума на проект. Проект е нещо, което се случи в бъдещето и ще бъде пари за него. В моето чисто житейско мислене, по-скоро финансирането трябва да е точно обратното на проект. Ти трябва да имаш някаква кауза, много да вярваш в нея, да си станал експерт в нея, много да си работил и след това парите да влязат в нея, а не да виждаш там едни пари в сходни, така и като с пистолет да ги целиш на различно нещо. Аз в моя случай, ако си го преведа, значи събирам, да кажем, 3 години паметник за Георги Минчев в Гаварна, но в един момент се оказва, че няма да е на Георги Минчев, а ще е на Джон Морт, примерно, който също харесвам, и да се сменя една такава и да се прехвърля на другата. Не е нормално да се случва това. Просто една кауза трябва да се гони. Типичният пример, който ще дам, значи това е нещо, което е изключително много ме дразни във всички NGO-та и във всичките програми и проекти. По някакви причини България е нарочена за подходяща страна за изливане на пари за интегриране на ромите и всяко NGO, което се занимава по принцип с нещо друго, с инвалиди, с социално включване, с не знам какво си, изведнъж вижда едни пари, които са за интеграция на ромите, хвърля се на тях, хвърля огромни средства в създаване на един порочен език, в който нещата не се наричат със собствените им имена, накрая ги губи тия пари, защото те са предназначени за купуване на едни политически гласове, а не за истинска интеграция и цялата система рухва от само себе си. Да. Аз исках и двамата да ви провокирам с един въпрос. Като чуете неправителствена организация, коя е първата има приятелиска? Освен български център. Института за пазарна икономика. Добре, просто исках да видя кои за вас. Отворено общество ми първо, но съм свързан с тази. Лично свързан, да. Между другото, тия дни на нашия сайт се води един грандиозен дебат на тема държава или държавност, либертарианство, неолиберализъм и така нататък. Според мен причината въобще да се внедрят тези думи в български език е това, че няколко NGO-та са свършили добре работата, отгледали са добри телевизионни звезди, които са наложили едни думички, които дълбоко не интересуват българина. Сега тече някакъв спор за смисъла на думички, за това кой какво казал преди 20 или преди 2000 години и така. И хората са далеч от това. Между другото нещо, което аз в съвсем такъв частен разговор мисля да поговоря с това, то е елементарно, сега ще седите веднага, че сте го виждали. Предполагам, знаете колко много в крайна сметка пари отидоха за това да се казва хора с увреждания, а не инвалиди. Значи това беше тя е сериозна, разбира се, и част от кауза. Добре, това е така. Доста от години вече, включително и хора, които са не свързани с сектора или с политиката за хора с увреждания, говорят по правилния начин. В същото време, когато отидеш на българската аерогара или на автогара, на централни места, да, помощ за хора с увреждания, така. Но мястото е за инвалидни колички, което тотално за мен обезмисли цялото това, да си инвалидни колички.
това не било част от кампанията. Това не било част от кампанията. Всъщност смисълното да се направят места за инвалидни колички, а не да се хвърли в промяна на здравия език. Аз спомням една драма, значи вестник сега, който е известен с своята коректност. Това е наистина един професионално направен вестник, много коректен, който никога не внимава да не стигматизира малцинства и общности. И изведнъж се появи някаква жалба, не си спомням от кого, срещу този вестник, защо употребява думата евреи, а не граждани на Израел, което, на държавата Израел. Което за мен беше шок на тема търсене под воля теле. Една и съща дума може да бъде употребена в негативен смисъл и в позитивен. Няма смисъл да пълно безумие. Далеч не всички евреи са граждани на държавата Израел, слава Богу. По-освен това, еврей не е чифутин, не е негативно натоварен. Нещо се обърква този човек. Но спомням, че колегите трябваше да доказват, че не са Камила, което е типичен пример за хвърляне на ресурси в грешна посока. Добре, аз си записах няколко неща. Първо си записах това, че NGO-тата със сигурност, ако искат да бъдат свързани, трябва да са в лидерска роля, безспорно. Общностите имат нужда от това и очакват това да се случи. Другото, което си записах е, че явно има проблем в комуникацията между медии, четвърта власт и неправителствени организации. И това не е защото медиите са лоши или злобни, просто влязат неправителствените организации. Необходимо е организацията да станем по-активни и да стигнем в общуването си, като използваме всякакви модерни, съвременни комуникационни канали, а не просто да отидем и си изпивам каузата. И това е сложен процес, който трябва да инвестираме в това да се изследваме ние самите средата, да отчитаме процесите и да търсим истинското въздействие от това, което правим върху хората. Това е най-важното от всичко. А не просто да казваме, че ще помагаме на бедните или социално развитите групи. Вие последни въпроси? Да. Каква е естествената реакция на медиите, когато са помолени да отразят някаква гражданска кауза, но се оказва, че тази кауза засяга политически интереси? Какво започват да... Това е много сложен въпрос, свързан с свободата на словото. И тук отговорът не е особено приятен. България непрекъснато пада все по-надолу и по-надолу в класацията на свободата на словото. Аз винаги съм... Ние сме една от малкото свободни медии, които можем да си позволим всичко. И аз знам, че това е най-голямата ми сила, че нямам някакъв олигарх за гърба ми, който да ми казва това може и това не може. Но много от колегите не могат да си го позволят, за съжаление. Ами каква ще е каузата, каква ще е реакцията, ако засяга някой враг на медията, ще го направят. Ако засяга някой приятел на медията, или ще го премълчат, или ще го оплюят. За съжаление са много лоши. Индекса и за средата за гражданско общество пада, така се. Значи аз, когато на последното изследване, което излезе за свободата на медиите, погледнах кои са държавите до нас. И точно над нас една позиция беше Того. Една държава, за която не знам нищо против. Не знам почти нищо. Отворих всички сайтове от Того, на които попаднах, на английски, и там ми излезаха едни хора с униформи, с фуражки, с една типична африканска държава, каквато очакваме в лошия смисъл на думата. И тази държава беше едно място пред България. Там имаше въпрос. Теодора Николаева от Движение за съвременна култура, различен поглед. Забелязах, че когато говорите за отразяване на НПО сектора в медиите, най-често се говори за новини и за някакви големи кампании. Има много хубави документални филми, направени за вече осъществени добри каузи и практики от НПО-тата, които по някакъв начин не достигат до медиите. Даже се е случило, имаше такъв случай, например, от една телевизия, от нова телевизия, пък няколко журналисти бяха направили филм,
документален филм за кучетата в София, казваше се Кучешко сърце, и те всъщност обикаляха България, за да представят този филм пред местните общности. Но как организации, които са заснели качествен хубав филм и той наистина се заслужава да достигнат до медиите и въобще техния формат подходящ ли е за излъчване на такава документални филми, които да достигнат зрителя? На повечето медии не е подходящ заради две неща. Първото, което ти казах преди малко, няма нищо по-старо от вчерашен вестник. Докато се е направил този документален филм, времето е отминало. Другата причина е, че не трябва да се бърка журналистиката и изкуството. Двете имат различни сили. Ако ти търсиш влияние за твоята кауза чрез изкуството, твърде вероятно е резултатът да е много по-силен, отколкото през медиите. Имат такива потресаващи и хубави филми, за които те като излезат от там, никакви медии не ти трябва. Ще и си един да ти е конкурент. Филма е бил всичко. Обаче просто са различни полета. Не мисля ли, че това по някакъв начин е налагана политика на медиите и стеснява кръгозора до много хора, които нямат, например, достъп до интернет в малките населени места? Защото много от филмите, ние дали ще ги наречем документални или художествени, вече зависимо от жанра, но те са стойностни неща, които не зависи дали са направени вчера, днес или утре, и всъщност те представят проблем, който е по някакъв начин непреходен. Зависи дали са направени вчера, днес или утре. Новините са новини, защото са нови. Вчерашната новина не е новина. Това е проблема, с който се сблъскват документалните филми. Трябва да има нещо много изключително, да се роди някакъв повод, за да се отрази документален филм. Просто не е... Медиите не са подходящия канал. Разпространението на изкуството си има други канали, които са по-работещи. Има номерца, с които се заобикаля това, но не е много лесно. Аз мога нещо да кажа в тази връзка, защото в период от моята професионална история се занимава с документални филми, но етнографски. Но от самото начало беше ясно, че няма интерес в България, понеже не е развита функцията на изучаване и себеизследване. Ние не сме рефлективни като общност. Това е отдавна известно, нали? Не съм го открил аз. Това е характеристика на късната модерност или това, което някой нарича постмодерно състояние. Постоянно общността се изучава, опитва се да се себеразбере, за да се развие и промени. Това също, което казах за учената си организация по-рано днес. Българското общество по ред причини не е такова, то обича да се самонаслаждава и обича да вижда един доста стереотипен образ за себе си. Силно се разстройва, ако той бъде успорен. Нали? Много често се разсърдва, ако кажеш нещо, което не съвпада с стереотип. Доколко това ще се промени, колко време ще отнеме, не зная, но всъщност голямата аудитория не беше в България за тези филми. Един от тях го показаха по Norddeutsche Rundfunk и го гледаха не знам колко, 15 милиона човека, например. Много хора ми се обадиха от Германия да кажат, че за българска телевизия не прояви интерес, просто не им бяха интересни тия помашки истории, които ние показвахме. Значи българи мусулмани снимахме, разказвахме ни човешки истории, които за немците бяха страшно интересни, но не за българите. За нас това е нещо срамно, това е нещо чуждо, нещо друго, нали? Не ги искаме да ги виждаме. В този смисъл да се очаква, че медиите ще са във възторг от такива продукти, понеже границата между изкуство и информация е условна, разбира се, е наивна. Трябва да сте подготвени за това. Може би там шанс е да бъдат показани слава Богу, това може да се случва на международна аудитория или да бъдат пуснати по някакви други канали към хора, които имат интерес. Да бъдат репетирани тези хора. Аз съди за казус на Гирен, за това на BBC. Да, реакцията е тежка. Българският продукт години наред приключва проекти с конкретни данни за това каква е злоупотребата с децата в тези домове и никой не обърна България внимание на това, докато една английска журналистка навлезна в това не е точно документален филм. Аз, може би, имам предвид друго под документален филм. Това за Могилов беше много особен жанр. Той беше в сферата на новинарската част по-скоро. Ние го интерпретирахме като гражданска пропаганда обаче. Да, което може ясно да се каже, че този тип, тази гледна точка, тази истина, тя не е допустима вътрешно. И така да се каже, функцията по себепознанието е отчуждена. Трябва някой отвън да дойде, най-често да напои или да ни излъже
да ни представи своята перспектива, да се разтревожим. Което е много тъжно. Това значи, че сме на етап на развитие като общност, в който нямаме зряла ментализация, т.е. не сме във връзка с собствените си потребности. Това е като детето, което пита, майка му го вика да се прибира, то пита: мамо, гладен ли се, ти казва: не, миличко, студено. Нали, трябва някой да ни каже какво ни е, за да се свършим с него. Така че много се надявам, че това поколение, част от което сте вие, което почва да практикува мъско предназначение, именно да го свързва с реалността и да произвежда обяснителни модели, концептуални категории или когнитивни схеми, които да улавят и да назовават за думи изречения това, което се случва, дали нашия опит от живеенето, ще скъси този цикъл. Няма да се налага да минава през Англия или през не знам къде, или през Бъркосови, или през Хелските комитети. В това отношение не разчитайте твърде много на медиите, нали? Но някои медии може да започнат като нов, между другото, които аз много харесвам. Може да се разчита. Има такива, които започват да откликват и ще трябва да сте във връзка с тях. Постоянно и настойчиво. Добре. Как стои гражданското общество в България, поднесено от медии, които се излъчват в чужбина? Как вие като човек, който сте в медиите, имате ли поглед как изглежда гражданския сектор в България, принесен навън? Какво виждат за нас? Какво виждат чужденците за България? Да. Най-вече виждат най-лошите, грозни и смърдящи цигански истории. Всъщност това е отговор на въпроса, защо в България се изливат толкова много пари за интеграция на малцинствата. Аз смятам, че в цялата тази проектна култура това е възможно най-лошото, което може да се направи. Докато американците инвестират в проекти как в телефона да има 8 процесора и да върши милиард операции в секунди, ние инвестираме в това как да интегрираме ромите, за да не ни излагат пред света. Просто съвсем различни нива на комуникация. Това може би ще е тема на отделно ток-шоу, според мен. Това е много голяма. Те са нашето наказание. Каквото и да правим, колкото и доловко да се самозаблуждаваме, рано или късно тумба роми или цигани, както аз обичам да ги наричам, така че политическо некоректно отиват някъде и правят нещо, с което ужасно ни излагат. Нали? Виждате колко е невъзможно в плуралистична и глобална медийна среда да се поддържа това, което някои наричат фасадна демокрация, аз наричам инженерно гражданско общество, но това наистина е дълъг разговор. Във всеки случай то се появи като социално-инженерен проект и сега започва полека-лека да пуска корен. Мисля, че точно на средата сме на този процес. Това беше създадено и ние сме тук част от прояви лошо от тази история. Последният много грозен пример за такова нещо беше един не лош английски вестник, така средна ръка. Значи протестите, които започнаха в България на тема тока, са нещо уникално. То е новина в световен мащаб. За първи път има протести срещу сметките за ток, имат голяма новина. Дошъл е някакъв репортер, който очевидно може да пише. То му личи, че езика му върви гладко. Толкова не е знаел откъде да е започне историята, че пак по шаблона си е започнал от циганската махала, от това как циганите нямат ток, едни изключително скучни 30 реда и 5 снимки, след което почва истинската история за това как хората си излезли за да протестират за ток. Аз гледах един репортаж с група роми, които най-накрая ни разбраха хората. Това беше прекрасно, Мило, кога казваме, че това е толкова черна несправедливост да се плаща за ток. Това е много голяма стъпка към интеграция. Вижте, неизбежно е това, нали? Смисъл, ако се държат циганите зад заградителна стена и си правим, че ги няма и се сърдиме за това, че са такива, рано или късно стената пада. Сега въпросът е дали те ще станат като нас или ние като тях. Към момента има ясни признаци, че българите се циганизират активно. Така че аз чисто топологически, ако трябва да се произнеса, съм оптимист за интеграцията. Разбрахме, че гадно да се плащат сметки. Това беше голямо историческо прозрение и ромите моментално го оцениха. Дали не го знаят. Ясна е темата на следващото ток-шоу. И да завършим за това. Аз поне, не знам дали ще ме подкрепите, разбрах, че ние неправителствените организации трябва със сигурност да сме по-учещи се, да сме по-предприемчиви, по-активни и това е според мен единственият начин да оцелеме и то по един смислен начин да оцелеме. Сигурно ще има и такива, които ще останат да правят европейски само проекти или примерно да не, че има нещо
но просто да са изцяло ориентирани към определени дневни модели, които не са толкова свързани с общностите. Добре? Жоро? Ръкопляскане.